Дигитализация и киберсигурност. Какво ще дебне в мрежите през 2022 година? Коментар на експерта Спас Иванов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. За какво да се притесняваме? Разбрахме, зловреден софтуер, вируси, проблеми с QR-кодове и така нататък от началото на годината. Нещо, за което сме говорили с вас отдавна. Като цяло, няколко направления ми се ще да обърна внимание на киберзаплахите. Те са заплахи като цяло за цялото общество, не само в частта му. Но като цяло, през миналите две години видяхме истински бум на фалшивите новини, невярната информация и дезинформацията, която всъщност цели да радикализира различни групи в обществото до степен, до която те вече спират да приемат чуждо мнение. Тук не говорим изобщо за поставяне само на вакцинирани срещу невакцинирани. Тук говорим за... имаме в България такива радикални групи, които са за Русия, против Русия, за Европейски съюз, против Европейски съюз. В каквото се сетите всъщност? Истината е, че хората, които се придържат тясно към такива някакви радикални виждания, са изключително лесна жертва, впоследствие доказано от психолози на всякакви видове кибератаки. Тъй като те са заливани от новини, от които искат да чуят, от съобщения, които очакват да видят. И когато хората, които целят да откраднат техни данни или пък да ги изнудват за пари и така нататък, направят достатъчно добра, достатъчно добре произведена атака спрямо тях, те са изключително невнимателни и небдителни. Така че това е първото нещо, което трябва да обърнем внимание. Колкото по-радикално човек се чувства отдаден на някаква идея, толкова по-голесна жертва става на кибер. Именно чрез новини за Омикрон видяхме един нов зловреден софтуер. Redline. Какво знаем за него? Знаем за него, че всъщност не се различава по-особено от нито една друга генерация криптовируси, която на практика ви заключва данните и иска откуп за тях. Това не е нищо ново. Такива неща съществуват от десетилетия. Истината обаче е, че в последните няколко години буквално претърпяват бум и всъщност индустрията на криптовирусите превишава брутния вътрешен продукт на доста държави, включително и такива в Европейски съюз. Сега наистина говорим за стотици милиарди. И за какво да ни светне, и друг път сме говорили, лампичката, когато някаква интересна новина се появи, свързана сега с новия щам Омикрон? И финално ни крадат данните, продавали се били в Даркнет срещу $10. Да, и това е началната цена. Аз ще посъветвам зрителите да правят това, което съм ги съветвал всеки път. Всъщност да имат наистина достоверни източници на информация, да не се доверяват на писма, получени по мейли, на линкове, пратени по instant messaging, платформи като Telegram, Viber и други. Знам, че особено модерно сега се членува в Telegram групи, в Viber групи, където се споделя уж цензурирана от властите информация. Това са в общия случай... Обикновено това става въпрос за вирус, когато срещнем подобна новина. Подобна новина, която ви приканва незабавно извършите някакво действие, включващо сваляне на даден файл или отваря на даден файл или да се подпишете, да направите някакви действия. Има ли така наречен, на английски се нарича call to action, на български се казва по най-елементарния превод е искане да направите нещо незабавно. Със сигурност трябва да ви светне лампата. Говорили сме си и друг път, че властите няма такъв навик да призовават гражданите да извършат нещо незабавно, да им пращат линкове с прекачени файлове и така нататък. Това е първото нещо, което трябва да се... Добре, ако го направим, как да се защитим, когато вече данните ни не са защитени? Истината е, че ако допуснете вашите данни да бъдат заключени от криптовирус, вариантите ви пред вас са точно два. А ако имате резервно копие на тези данни и ги възстановите, отказвайки си цяло от системата, която е била компрометирана, т.е. ако имате един, ще го кажем на най-прост език възможен, ако имате един компрометиран компютър с Windows операционна система, трябва да го преинсталирате, едно, че компютър да стане само чисто нов. И да възстановите данните от локация, която по всяка вероятност е чиста или поне според вас. Или пък мобилен телефон по същия начин. Да го върнете в обрични настройки. Когато става въпрос обаче за хората, масовия случай, те нямат резервни копия на своите данни. И всъщност единственото място, където ги има на персоналния компютър на техния телефон, когато те биват заключени и криптирани, там имате само два избора. Да забравите, че те съществуват или да платите откуп. И за този откуп, ви казах, започва от $10. Сигурно сумата нараства. Да, този откуп, зависимост от това каква е престъпната група и какво откраднала и колко смята, че е ценна тази информация за вас, може да ви поиска от няколко стотин долара до няколко хиляди долара, включително има откупи, които са стигали до няколко биткоина или поне искания за такива. Не казвам, че са дадени, защото няма официална информация, разбира се.
Сега има и вариант, в който ако останете доста дълго време търпеливи, ако дадена хакерска група бъде разбита, примерно както Русия днес съобщи, че е разбила хакерската група Revil, която атакува Украйна наскоро, и всъщност, когато такава група е развита от правоохранителните органи, те пускат всички ключове криптиращи свободно на различни организации. В България може ли да се надяваме на да, добри специалисти? Да, много често. Много често в интересни истинци. Разбити хакерски групи. А в България да ги разбиеме? Да. Ако ми в те повечето случаи не са в български, но аз честно казвам не знам до този момент да разбива на хакерска група да. За... Не съм чувала и аз. Да, за специално това направление, което работи с криптовируси. Може да бъркам, разбира се, но някой друг може да ме поправи. Идеята е, че повечето са международни, тъй като изискват изключително добра организация. И в крайна сметка, ако говорим за хората, които ги произвеждат, те обикновено са в България. Добре, каква е изобщо към този момент, говорим за киберсигурност? Нашата държава доколко може да ни опази от хакерски атаки? Ето, например, Булстат. Така. Въпреки, че казаха, че там не е имало изтичане на данни, на вас как ви изглежда цялата да, история? Да, в интерес на истината, аз също смятам, подкрепям тезата, която беше съобщена от властта, че там категорично не става въпрос за изтичане на данни. По-скоро става въпрос за един малко по-засилен интерес от страна на гражданите, които почнаха да ползват този регистър поради малки промени козметични в законите. И там видяха, че всъщност има страшно много информация за тях, включително техните егинета, постоянни адреси, телефонни номера и така нататък. Но в крайна сметка това са изпълнение на закон. Този регистър работи в изпълнение на закон. И това не е ли закон е такъв? А GDPR-а какво е? GDPR като цяло казва, че когато някъде националното законодателство изисква дадена информация да бъде публична, защото национален интерес всъщност преобладава над интереса на обикновения субект, мен и на вас, например, тогава нямаме колизия с GDPR. Колизията с GDPR би била, ако наистина има непозволено разкриване, т.е. някой, който... А тук закона го позволява. Да, закон, в смисъл... каквото нямаме в случая, да е позволено разкриване, разбирайте, данните да изтекат наведнъж, да бъдат публично достъпни за всеки, без проверка, без нищо, тогава вече имаме нали, инцидент типичен. Но тук става въпрос за изпълнение на закона. А доколко държавата може да ни опази, това е един много хубав въпрос. И... колко сме подготвени? Малко дежавю този въпрос. До сега не бяхме много подготвени. Аз имам много сериозни надежди в интерес на истина, че с новия министър, който взема Господин Божанов, този пост, който ще отговаря за дигитализацията, ще доведе нещата до малко по... ще тръгне държавата в друго русло, защото тя в момента вървеше по инерция в постъпки, които, честно казвам, никога не са ни харесвали. Аз съм критикувал властите много пъти, включително и в това студио. Всяко е новото, което ви харесва, като намерения, като заявки, които чуваме? Ами това, което винаги сме искали да чуем от държавата в областта на електронното управление, че тя има в крайна сметка намерение да освободи част от администрацията, да намали итерациите с на гражданите, между граждани и администрация, да премахне всички удостоверителни режими, където една държавна институция удостоверява пред друга държавна институция, частно Спас Иванов. Това са безумия. Мисля, това са неща от миналия век, когато хората са носили още папируси и така, и по-миналия век също. Колко време ще ни е необходимо, за да стигне до тази дигитализация, за да стигне до това електронно управление, за което според някои данни към този момент са потънали... На 2 милиарда лева. Много повече, 14. Е последната. Аз знам за 2 милиарда лева, че са изразходени по това перо. А пък колко са всъщност косвените разходи, вече никой и преките загуби, и непреките загуби, никой не може да каже. Ами, всъщност министър Божанов, това, което му предстои в момента е, той трябва да направи най-добри приятели юристите в парламента. И не само в парламента, разбира се, и да променят камара закони. Буквално камара закони. И са наистина купчина сте с такива, които в момента представляват сериозна пречка пред дигитализацията, защото в закона пише, че трябва определени неща да случат по определен ред. И не може да сърдим на администрацията, която тя ги изисква да са по този определен ред. Защото неизпълнението им води нарушение на закона. Тоест, първо трябва да променим законодателството, да премахнем всички удостоверителни режими, да премахнем всички тези невероятни ходения по мъките за едно, второ, трето разрешение и така нататък. Тогава да преминем вече към истинско дигитално управление. Ние в момента имаме много електронни услуги. Даже мисля, че сме един от рекордьорите на Европейския съюз по електронни услуги, тъй като в нашата страна има буквално безумна камара от документи, които съществуват само заради тяхното съществуване. Ако в една Естония и в една Холандия се справят около 5000 документа между гражданите и държавата, в нашата страна са над 30 000.
Тоест, това са 6 пъти повече документи за. Нали, холандците имат същите нужди като нас, естонците имат същите нужди като нас. Те не са, нали, хора са по същия начин, женят се. Само правилна визия, повече средства ли са необходими, за да ни се случи това електронно управление? Публично-частно партньорство, чухте ли нещо такова? Публично-частно партньорство винаги има и ще продължава да има. Въпросът е да бъде правилно по качествения начин. Моята най-голяма надежда в случая, че господин Божанов няма да позволи, когато става въпрос за дигитално управление, за електронното управление като цяло, дигитализацията в обществото да бъде манипулиран по начин, в който предишни министри си позволяваха да правят проекти, които бяха безумни от самото начало. Не бяха оправдани от към IT гледна точка. Знаеше се предварително, че са обречени, но въпреки това се изпълняваха. Имаме редица портали в държавната администрация, които сами по себе си не вършат нищо, но за тях са платени милиони, по някакъв път и десетки милиони лева. Това много смятам, че господин Божанов... много ниски заплати, когато говорим за IT сектора в държавната администрация. То трябва ли да се промени нещо, за да бъдат по-качествена услугата? Категорично държавата трябва да от една страна конкурент от гледна точка на заплащане на частния сектор. Сега ясно е, че няма как да го стигне толкова бързо. Като заплащане, но ясно е, че и няма как да остане по същия начин, защото в момента тя не е атрактивна за нито един млад човек. Съвсем не е атрактивна за млад човек, там са останени хора, които пред цялото ми уважение към тях, по-скоро изчакват годините за пенсия, отколкото да имат някаква ясна визия и стратегия как да подобрят нещата от гледна точка на дигитализацията. Говоря за масовата част. Сега, факт е, че има светли лъчи, факт е, че има много принцип, много съвестни хора, които си вършат работа по страхотен начин. Но докато държавата не стане конкурентна частния сектор, това няма да се промени. И това става след като се премахнат таваните, ограниченията. Тъй като в момента вие, ако трябва да конкурирате в държавния сектор за плата на един най-специалист спрямо да частния, той ще получава повече, отколкото шеф на агенция, комисия или каквото да било. Около 10 пъти повече. Ами, да, в някои случаи така, наистина е така. Но по друга страна държите хора с IT познания или поне да искате да наймете хора с IT познания да ги получат 1000 лева за плата или 1200. При положение, че частния сектор дава толкова на седмица, мен ми се струва кауза предута. И по тази причина сериозно искаме качество. По тази причина виждаме и толкова лошо качество в много отношения, когато става про за администрацията и дигиталните услуги. А очакваме защита. Нещото, което ми се иска да кажем на финала на нашия разговор, остават около 2 минути. Измамите с QR-кодове продължават сега, особено когато става въпрос за зеления сертификат. Да, в интерес на истината, мисля, че го говорихме точно с вас в това студио, че тук не става въпрос за пробиване на самата система зелени сертификати. Тук става въпрос за недобросъвестно отношение на лекари и хора, които имат достъп до ХИСБГ или пак там съответно друга европейска система, където надлежно въвежда данните на даден човек, че е вакциниран, той не е. Това е престъпление, това е фалшификация, така или иначе. И тук не става въпрос, нито една кибермярка за сигурност не може да го компенсира. В противен случай трябва буквално да заснемаме всеки един вакциниран. Значи, смисъл, откъде се взима вакцината, как се инжектира и така нататък, за да сме сигурни, че това нещо не е факт. Тук е въпрос на съвест, тук е въпрос на морал, тук е въпрос на отговорност пред обществото. Факт е, че огромна част от тези сертификати в момента, които се издават, особено последните месеци, по всяка вероятност, има такива твърдения и допускания са фалшиви. Да, чуваме го, че има една част, немалък процент. Да, немалък процент. Той има една много проста релация, между другото. Ако погледнете заразените вакцинирани в други държави, заразените вакцинирани в България... Тук сме рекордиори. Тук разбираме, че нашите заразени вакцинирани са много повече, отколкото в други държави. И вариантите са два. Тоест, или статистиката е измамна в другите държави, което е малко вероятно. При нас са фалшиви. Или просто сертификатите при нас са фалшиви, голяма част от тях. Но това няма как да проверим, за съжаление. И дупките в системата тук са по-скоро на ниво морал и отговорност, отколкото на IT-мерки. Повярвайте ми, сайт и мерки, това не може да се компенсира. Липсата на морал. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Спас Иванов пред Денят Онер. Сега следват рекламите. Вие останете с нас.